Казвам се Наташа Михайлова, на 43 години, кмет на община Брусарци, вече трети мандат. Мина доста добре кампанията, нямаше проблеми, бяхме трима кандидата и още на първия тур спечелих изборите. Екипът, с който започнах 2011 година, все още продължаваме заедно, не мисля, че се налага нещо. Работи много добре с Общинския съвет, нямаме проблеми, независимо, че са от различни политически сили, това всички работят за благото на общината и за жителите. Бяхме подготвили изненада колегите, всички бяха тук с балони и торта, тъй като за сега в историята на община Брусарци съм единственият човек, който започва трети мандат. Помагам с каквото мога. Много често, почти всеки ден се налага да купувам хляб, да храня някое детенце, да помагам за нещо. От миналите мандати най-вече наблегнахме на подобряване на инфраструктурата, подобряване на социалния живот, а както и в този мандат на това наблегнахме, тъй като доста улици в населените места са в лошо състояние. Сега в момента се изграждат в трите големи населени места паркове за отдих за дечицата. Кандидатстваме също за подобряване на инфраструктурата с отпуснати от Министерството по ПМС едни пари. В момента тече процедура за избор на изпълнител. Също в трите големи населени места Крива Бара, Василовци и Брусарци, реконструкция на улици и тротуари, социалната политика и подобряване на инфраструктурата. Има социален патронаж, имаме хора, лични асистенти, домашни помощници, които грижат възрастните хора и се грижат за тях. Здравен медиатор също има в общината, който е непрекъснато в работа с ромското население. Безработицата е основният проблем. Имаме малко земеделци, които ги наемат хората на работа. Един шивашки цех в град Брусарци. Основните неща е кандидатстване по проекти, европейски, регионални, оперативни, с цел намаляване на безработицата. Но и доста хора напуснаха общината, заминаха в чужбина, за да търсят своето препитание. Сега благодарение на трасето, което минава за газопровода Булгартрансгаз, той минава тук през нашата община. Съответно, фирмите наеха доста хора от общината на работа. Те също наеха наши общински имоти и съответно всеки месец получаваме добър наем, благодарение на който, нали, общината продължава и има съответно пари за заплати. Не сме направили съкращения и се и налага такова нещо. За сега е добре. На пролет розите цъфтяха, славея пеше над нас. Ни любихме се безпределно, с целувка обсипва буйна страст. И никога не вярвах ази, ни двама да се раздели. Докато тялото ми в гроба наситен прах се разпилей, докато тялото ми в гроба наситен прах се разпилей, има час е да го забравя,
Но той сърцето ми плени, той беше първата ми обич, последе ще ми бъде той. Имахме под карантина доста хора. Знаете, че и при нас във Василовци се откриха първите заболели от коронавирус, които починаха. Оплашиха се първоначално, наистина не е приятно, защото голяма част от тях се прибраха от чужбина, но изгубиха своите доходи. Друга част, които работеха в България, също трябваше да се приберат. Общо взето, за всеки един от хората сме се погрижили. Беше трудно тези месеци, но за сега общината е в добро, стабилно финансово положение. С заместник кмета от 2011 година сме заедно. Един добър екип. Нямам проблеми, нямам пречки. Разбирам се добре с всичките кметове по населени места, както с колегите кметове на общини, както и с депутатите от нашия район. Проблеми нямаме. Казвам се Евдокия Димитрова. Секретар съм на читалище Василовци, което носи името Събуждане. Създадено е 1899 година. Една година го предхожда създаването на библиотеката. От тогава е сменило един път името си с Христо Ботев, а сега отново приехме първото име – Събуждане. Имаме от тогава доста състави, които минат членовете си, тъй като приоритетни са младите хора, а те завършват училище и напускат. Така че почти всяка година обновяваме съставите. Най-траен състав е женската вокална група Колорит с художествен ръководител Йорданка Велев. Този състав винаги участва в фестивали на национално международно ниво и винаги носи награди. Имаме танцов състав, състав за художествено слово, младежки театрален състав, куклен театър. Използвам момента да благодаря на кметицата Наташа Михайлова, на целия екип, с който работи тя, на нашия кмет Огнян Йорданов, винаги са обърнати с лице към нас. Миналата година чествахме 120 годишен юбилей на читалището. Това беше един голям празник. Наш голям спомоществовател е професор доктор Иван Гаврилов. Неги обърнат с лице към всички мероприятия, включително и ремонта на църквите. Можем да се похвалим, че винаги, когато имаме нужда, ни подава ръка. Така както ни подава ръка и общината. Не ми остава време за детенце, тъй като то живее в Монтана, там учи. По-малко време имам за него. Да бъдат по-усмихнати, въпреки трудностите, в които живеем, но най-вече здрава. В личен план аз съм човек, който има всичко. Има семейство, има родители, има близки, има приятели. Мисля, че съм щастлив човек. Здравейте, казвам се Атанас Кирилов Атанасов и съм собственик на фирма AgroKG EOD, град Бойчиновци. Фирмата е създадена през 2012 година. На мен това ми е косвало кредити, лични средства, за да може да се постигне нормални работни места, които хората да идват с усмивка на работа и да мога да улеснявам техния труд. Тъй като ние трябва по всяко едно време да можем да задоволим потребностите на земеделските производители, също по всяко едно време да бъдем при тях. Тъй като това са хората, благодарение на които нашите фирми, моята и от бранша съществуваме. Във фирмата работят 10 човека, трима сервизни, юрист на фирмата, главен счетоводител на фирмата, търговски директор, аз като управител и трима души търговци, като започна с основната дистрибуция на норвежки торове. Преди една година и половина в портфолиото на фирмата се включиха и японска техника, от която ние сме изключително доволни. Организира се по-голяма работна група с сервиз,
магазин и база. На хората, които работят с мен, съм изключително благодарен за техната компетентност и професионализъм, с която се работи. Благодарение на тех и благодарение на институциите, с които работиме, фирмата ни върви напред. За да можем да вървиме напред и да работиме, е необходимо да се подпомагат и земеделските производители, които са основните клиенти на фирмата. В това число трябва да има една ценова политика на изкупните цени на продукцията, както и на доставните за техното потребление. Голямата част от нашите клиенти са във Видинския регион. Във Видинския регион са най-необлагодетелствани земеделските производители по отношение на цените на изкупната продукция, която те произвеждат. Аз не виждам как тези хора могат да правят някаква търговия с нас. Ако пшеницата, ако е под цена от 340 или 50 лева на тон, как ще могат те да преодолеят тази трудна земеделска година? Затова трябва да се помисли и да се види как тези хора могат да бъдат по-добре облекчени за тези неща, тъй като и транспорта до тех е най-скъп в сравнение с абсолютно всички други региони на България. За нас е важно земеделските производители, те да са спокойни. По време на пандемията ние не сме затваряли, сме спазвали абсолютно всички мерки, които бяха предписани, за да може бизнеса ни да върви напред, тъй като фирмата не ползва абсолютно никакви облекчения. Мярка 60 на 40 при нас не може да работи. Работа с банковите институции, от които съм изключително доволен. В нашия бранш трябва земеделските производители да бъдат плащани техните субсидии на време, да имат високи изкупни цени, за да може да има просперитет и да върват всички тези търговии и всички по веригата да бъдат доволни. Аз съм изключително доволен от доставчиците си на торове и на земеделска техника, тъй като хората са изключително коректни и взаимно си помагаме в едно трудно време. Продаваме техника и торове, които са на високо ниво. Хората, които работят с нас, са изключително доволни, което мен само може да ме радва. И имаме абсолютно всичко необходимо за ремонта на техниката, както и за доставка на торовете на всеки един от земеделските производители, с които ние работим. В цяла Северозападна България. Искам да благодаря най-сърдечно на основните си доставчици, на торове и на земеделска техника, че по времето на пандемията и в тази трудна година всичко това, което е било необходимо на фирмата ми да осъществява своята дейност, е било доставено и се доставя на време. Казвам се Георги Хаджийски, на 43 години, със собственик и управител на Мандър Хаджийски фамилия.
семейна мандра. Намираме се между селата Градешница и Громшин. Мандра основана от покойния ми баща Петко Хаджийски 1991 година. Към момента пряко заети са 46 човека. В дъщерното дружество земеделското там са около 50 човека. Общо с трите фирми са около 100 човека. Българска суровина от региона събираме на територията на област Плевен, Монтана, Видин. Доста трудности изпитваме. В региона има липсата на големи ферми. Това е основният ни проблем. Липсата на достатъчно качествена суровина. Българско мляко, ферми първа категория, предимно крае мляко работиме. Реализацията една част отива за износ през наши партньори. Може би над 95% реализацията е в България. Реално погледнато, сериозен проблем в нашия бранш е вноса на суровини. Истината е, че ако искаме да защитим нашето производство, трябва да се осигури канал за продажба с подкрепата на държавата. Много трудно бихме се справили сами да устоим на този натиск. Това, което се прави напоследък, е стъпка в добрата посока. Друго нещо, което е критично важно, това е ДДС-то. Всякъде е диференцирана ставка, особено за млечни продукти е много важно. Станаха скъпи млечните продукти, надценките, с които се работи маржовите по веригата, са много големи и разликата е драстична между нетната цена на производител и това, което хората отиват да си купат на рафт. Има кашкавал на 18,50. Това значи, че без ДДС и надценка цената нетната от производителя е 10 лева. Това е фрапиращо. Важно е да си кажем истината, защото цели вземат мерки в тая посока. За мен нещата ще са доста зле. Министерството на земеделието и храните определено едно известно време, така мисля, че доста добре се включва. Стараят се хората, имаме работни групи, млекопреработвателните предприятия са предприятия, които работят 365 дни в годината. Мляко се дои всеки ден. Всъщност едно затваряне на предприятие би било доста трудно, после би се възстановило, защото съответно доставчиците на мляко трябва ли да спрат или да се намерят други партньори. Така че е жизнено важно при нас да работиме всеки ден. На входа имаме задължителен контрол, на работниците има също задължителен контрол, мерят се температура, дезинфектанти, доста така ни се увеличи разхода за препарати за дезинфекция във връзка с ситуацията, тресираха се хората, съответно и продажбите намаляха, имаше един период, който така доста беше трудно, то съвпадна с един период, в който в Европа имаше свръхпроизводство, започна внос, дъмпингови цени, цената, която стига до крайния потребител да е по-поносима, респективно ние да можем да дадем добра цена на млякото. Значи цената в момента за фермите е 60 стотинки без ДДС. А лично според мен трябва да получават порядка на около 70. Много е трудно, те имат страхотен проблем с намирането на работна ръка, обезверени са, смазани са много години, не им остават пари да инвестират. Тежък, много тежък труд, много неблагодарен. Да има стандарт, да има следене и контрол за това кое е продукт от мляко, кое може да се казва сирене, кашкавал. Работи се в тая посока, има нов закон, нова наредба. Въпросът е от тук на там на контрола и съответно намаляването на данъка добавена стойност върху храните, по-специално мляко. Така ще сме разумни по отношение на инвестициите поне следващите 1-2 години. Иначе нови продукти, това са топени сирена в кутии, изварни пастети с различни добавки, които планираме да пуснем, неща, които произвеждаме, кашкавал с подправки, с люти чушки, пушено сирене, сирена. Това е основно, което правиме. Съпругата ми помага, сестра ми, майка ми, те помагат. А разбира се, основната работа не пада върху мен, нормално, аз съм отдавна в бранша. Освен това бизнес имаме и друг бизнес земеделски. Това, дето ние искаме да не ни пречат. Не сме свикнали никой да ни помага. Трудно се прави бизнес в България. Проблеми, които има всеки в България, аз контактувам с хора, разбира се, от всеки браншове и знам, че го е доволно и също.
Thank you.